Съюзът е път необясним, в окото точката на светлина, в гърдите душата. Не заслужавам да съм с теб. Твоята милост ме държи. Мястото, към което влюбените в екстаз опътват се, нарича се таверна. Там всеки залага и като изгуби, никога не се завръща. Така че, моя любов, дори и символ да си, пример за навремето преходността, не си отивай. Или ако го направиш, маска си служи. Но не покривай своите гърди, нека там стои отворено. Някой ме попита, какво е любов? Не очаквай обяснение, изчезни в мен и ще знаеш. А когато те повика, отговори. Излез навън като лъв, като роза, вдишай есен, копней за пролет. Ти, който сивите поля променяш, който слух даряваш на глухите уши, направи умиращите живи, награди с опека скитащият ум. Ти, който изтриваш пете сетива през нощта, който пред очите поставяш съблазън и на съсирека мъдрост даряваш, ти, който на влюбения героична слава даваш, ти, който чул си какво Сана е казал, изгуби живота си, ако търсиш вечността. Учителят, който ни учи, е абсолютна светлина, а не това, което се вижда.